Здравейте, твичери! Днес ще ловим американски костур, инвазивен вид. Ето тук се намира в тази локва. Ще се опитаме да хванем малко бас. След това сме набарали един спот на Google Maps, който се чудим дали изобщо са дървета или вода. Трябва да пуснем дрона и е доста непристъпен. Затова сме с джипарата на Васко. Ще се опитаме да стигнем до там с джипа. След това ще пуснем дрона да видим дали това всъщност са дървета или гора, защото е горе в планината. Отсякъде има дървета, има нещо малко по-тъмно, което евентуално може би е вода, така че останете с нас до края да разберете дали ще открием нов супер спот или просто ще е някаква гора. За сега отиваме ето тук и се опитваме да хванеме някое башче. Ако за първи път попадате на този канал, не забравяйте да натиснете subscribe бутона, ще гледате много интересни неща. Ако ви допада риболова, ако ви допада аутдор приключенията или просто искате да се забавлявате с нещо различно в YouTube, натиснете subscribe бутона и един мръсен лайк и ударете камбанарията. А вие, които вече ме познавате, може да станете член на канала, като натиснете бутона Стани член и да ударите един мръсен лайк още от самото начало, за да ни донесете късмет да хванем голяма риба. Винаги, когато минеме 1000 лайка, хващаме по нещо добро, така че давайте. Тук са може би едни от първите ми клипове в YouTube, може да ги видите много назад в канала. Това беше уникален гьол, но го присушиха напълно. След това се зариби отново и отново има риба. Преди стигаше до там в този край, имаше още толкова вода. Наистина уникално място беше тук. За всякакви штуки, костури, басове. Това е така наречения гьол майка. Легендите говорят, че от Италия са внесли бас тук за първи път. Чудихме се какво дебне това куче, а то влезна и хвана една умряла риба. Мисля, че държи каракуда. Ела тук, върни каракудата! Върни каракудата, Шарко! Избяг! Все така, каракуда 200-300 грама. Е, тук има още една умряла каракуда. Е, там има още една. Явно измират, защото няма достатъчно кислород. И умират рибите тук в гьола. Ако не тръгнем и ние на време, защото чухме изстрели на ловджи, може утре нас да изяде. Ето какво съм приготвил за басовите примамки. Червляци, рибки, какви ли не екстри. Басовици. И фишове. И дедфолдчета, локъри и попъри. Сега ще видим кое ще сработи. Ще извада тенкарата и ще направя един риболов на жави. И ще ядем пътчета на пипичето. Най-притеснителното от цялата работа са изстрелите. Махаме се от тука и отиваме в гората. Тук явно стрелят пернат дивеч. Горе другият дивеч все още е забранен, така че отиваме горе в гората, в планината. Да видим дали това място си струва, което сме го набелязали на мапса и дали наистина има гьол или е просто пресъхнало петно или дървета. Е, тук е някъде мястото, хора. Само, че трябва да е доста по-над. Трябва да минаме тук. Сега ще видим има ли изобщо път. Малко оф-роудът. Тук в планините. Има и слънчогледи. Е, там някъде в оная гора. Стандарт е риболов с Мишо, нали? Винаги трябва да има някакъв оф-роуд. Иначе за какво си, за какво за този джип? Сме джип. Василий тръгна пеша да ходи, но аз мисля да пусна дрона и да обиколим околието. Значи някъде е тук в района трябва да се пада. Виждате планини, възвишения и трябва да има някъде гьол. Тук по мапса има нещо, което се различава повече от дърветата. Сега ще пуснем дрона и ще се опитаме да го открием. Тръгнахме по тия пътечки, не видяхме нищо. Явно е в някоя от или височините, или низините. Сега ще се пробваме да го открием с дрона. Както виждате, не е лесно да си ютубър. Помежду другото, ако някой иска дрон, може да види на сайта twitchfishing.com, има най-добрите цени на DJI за България. Това е новото въведение. Освен GoPro-та, които са най-ефтини в България за рибари, вече ще има и дронове, които ще са най-ефтини за рибари и линковете може да видите долу. Take off the compass, compass error. Е, види, че уникална природа. Е, бати, красотата е тук. Чай сега, това къде гледа? Трябва да гледам сам. Ето го в пътя, брат. Я виж пътя хубав. Абе, той излезе доста ли. Чай, аз ще го дигна още по-нависоко. Това е нашия път, дет сега дойдохме по него. Е, това е нашия път. Брат. Виж нивата, дай надолу малко камера. Малко по-надясно. Опа, имаме вода, имаме вода. Не видя вода. Е, това не е ли вода? Е, това е вода, бе. Я мръдни малко нататък. А, да, верно. Е, това е, значи.
Дава, има ли пътя? Погледни пътя. Има два разклоняващи се. Е, това е вода. Не е река. Ето, Георг. Добре. Да, имаме малко, бизнеса сме. Ето го шо и на мапса се вижда, така виж какво стане. То е буквално в дърветата, обградено в дърветата. Имаме го! Имаме го, отиваме. И сега реклама на Макдоналд. А ти има нещо като... Не, не е реклама. Ръка. Само е ръка. Готово, хванахме. Но обаче гледай каква красота, чува. Много е яко. Въд горите има още един гьо. Както нямаше никой на гьо, си мислехме, че не само ние, от другата страна тръгнаха да влизат още две коли. Явно не само ние сме го открили. Ние сме първи. О, това беше грубо. Тук задрахме. Не, не, това е спирачката. А, повече драматизъм. Драматизъм е като отида да сменям качването. Сигурно с няма да се върнем от тук. Стена обаче тук си затвори джамът, защото ще ти изгледа. Фак, да. Това какво са, на някакви буровинки? Не знам, ама... Не знам дали се чу този звук на камерата. Чу се на портфейла ми. Нищо му няма. Боята му няма. Боята му няма, да. Не е записвало човек. Аз ти казвам, при мен е същото даде някаква грешка. Ужас, жестока грешка. Не даде как извадих башчето, чудихме се дали е костур, обаче се оказа американски костур. Ето го така наречения бас. Е, това е рибата. Виждате много приятно рибенце. Той може да го вземе за аквариума в Килера. Защото там няма... Скоро ще имам аквариум в Килера и мисля да го взема това. И да го кръстим... Как да го кръстим? Пешо. Как ще е Пешо? Ще го кръстим Туичко. И отива в аквариум. Взимай фишовиците, че кълват. С първото фърляне, как го такова изе. Баруци. Още едно. Направя проводка, брат. Направя проводка. Да, ето го пак за фиша. Направя проводка, същия като Туичко. Туичко втори номер. Още един Туичко. Че са два туичковци. Направя проводка. В смисъл вземе не да го туичвах по дъното, ами директно направя проводка. Супер екземплярче. Дано намерим и баба му. Виждате го големустото костурче. Какво представлява и какви зъбки има. Точно като нашия костур. Много готина рибка. Браво! Опа! Браво е! Как го резна! Още един басмак, ето ги американските костури. Ако искате да видите повече за тях и да научите повече за тях, има цял плейлист в канала. Няма да го видим басчета. Голяма и е тежка главата. Мисъл, поне за тия басове няма как да ги хванеш с това. Да, трябва да са много свирепели. И ти имаш ли една, аз ще я по-дъпув. Имам, ще ти дам. Тук наистина е много хубаво място. Да видим дали ще излезе нещо обаче. Човека ни видя как извадихме три бързи. И му подарих един фиш да се кефи сина му. Сега е дошъл с сина си. Показах им горе-долу каква е проводката, да не успея да хванат. Въпреки че с този телескоп с тази голяма акция ще им е малко трудно. Все пак по-има шанс, отколкото с тези техния към който бяха направили. Да не успеят да хванат и да се изкефат и те някоя башче. Сега навлизам в някаква дъбова гора, хора. Местните казаха, че има сом, амур и огромни шарани по метър. Ние не сме тръгнали за тях. Виждате каква уникална риба е този бас. Наистина огромна риба. С огромна уста. Вижте за каква уста става на въпрос. Огромен. Наистина огромен бас. След като вече имам почти всички видове, които има в България, може да започнем ревюто на Бахо Трес. Не мога да разбера тия стъпки от диво прасе ли са, от какво са обаче са огромни. Е, виждате за какво става на въпрос. Следната е колкото моята ръка. Е, тук още една.
Крава ли е, какво е? Много странно. Ма да, една крава едва ли. По-скоро е някакво диво животно огромно. Закачих някакъв дънер. Като закачите, като фащате закачки, хора, никога не дърпайте така с въдицата, защото може да я щупите, ако сте си избрали по-дебело влакно, отколкото пръчката може да издържи. Винаги дърпайте на макарата и дръжте шпулата, за да не изкривите пъкостта на макарата. Сега съм с 0.6 и тегля някакъв огромен клон. Сега ще го видим какво ще изтегне. И е готово. Точно накрая се скъса, защото дари на твърда връзка. Обаче е достатъчно близо да го извада и да си взема примамката. Евентуално успея да го стигна. Го теглих някъде 20 метра. Виждате, хора, какъв, буквално какъв клон съм теглил. Гледайте. Е това с бялата унитика 0.6. Е това, то не е клон, ами е дърво направо. И това го теглих 20-30 метра. Това е колкото коледна лха. Чакайте да видя тук какво се случва. Въпросът е къде ми е примамката от цялото това нещо. Уха! Е, това си е трофей. Никъде няма примамка, паднала. Хвана го. Ето го басовината. Ето го башчето. Красиво башче. Много красиво наистина. Излезне вътре от дупката. Хора, ако искате да видите повече за тази риба, имам снимани подводни кадри на огромни женски, как пазят гнездата, изобщо историята на тая риба и какво и от кога я има в България. Много красиво башче. Метнах силикона точно в дупката, изчаках го да потъне вътре в дупката и той го взе. Не излизат отвънка, доста са плахи и взимат вътре в самата дупка. Уникална рибка. Ето сега как се минава в планина в гора с въдица. Много внимателно. С други думи. Някои колеги предпочитат да я носят назад въдицата, също не е идеално лошо, но има повече опасност да закачиш самата корда в някой клон, ако нямаш късмет и не спреш, директно чупиш. Как е, момчета, бе? Някой да не падна в гиола, бе? Какво стана? Закачихме една примаварен цялото работи, да потръснем страна да излети примамката. Аз помислих, че Мишо фана риба, защото обикновено Мишо като фана риба и се чува на два гиола настрани. А то в по-било. Не са паднали хората, това е хубаво. Не, защото Мишо няма нищо сложно да скочи след някоя риба, нали? Абе, аз си зачуих, викам някаква мур с 100 кило алия, какво стана, нещо падна. Ти ли си, Мишо? Аз съм, здрасти. Голям фен, между другото, държа да отбележим. Не съм възмущен до сега, всяка ти кажа поне. Да, хванахте ли нещо? Не, една атака имаше. На жабата ли? Да, ако суховеца верни, може да е било бас. Бас, ние фанахме 4. Не, дойдохме преди малко, преди час и половина. Ама пробайте на не такива силикони без утежнени. На силикончета. И то без, без маса. Не бе, аз имам и големи, ама сега са нещо капризни. Имам такива от 20 и до 3 см. Да, ама примерно ако хванеш на воблер 2 на силикона, ще хванеш 10. Те са малки. Това става просто, че като им е ден. Излизат. Ама днеска не е определено. Не е определено ден. Никът се хванем да пътуваме, обикновено не е ден. Винаги е така за всички. Айде, приятели. Айде, момчета, чао. Сега правим една бърза почивка. Обедна и ще видим дали още има риби. И там виждате филите хляб. Те си ги нахвърли за захранка. От другата страна на гола. А те дойдоха тук. Сега ще направим едно бързо барбекю. Ето, с купчето. 10 мин BBQ става за 10 минути огъня и след това може да си мятате каквото искате. Това го правим в почти всеки клип, може да видите в сайта им, както и в по-големите бензиностанции, в по-големите хранителни вериги също може да намерите тези купчета. Айде сега тесна. Пали ще изобраваш. И докато го чакаме да стане, разбира се, ние ще ловим риба. Хора, гьола е голям 500 метра и някой като му клъвне, хората пищат от един, някога го викат на други. Те са недобре, нали? Кой икаш, Василий? На кво клъвна? На кво клъвна? Копър! На копър? На копър. На копър. Ти
Значи ти оттам закачиха, братле. То се искаш те от другата страна по диагонал. Ама няма голема бърз. Чачи ми тръгнаха сълзи, се едно са фърлили такова. Чето аз според вас на блесна дали ще фанеме? А? На блесна. Вашето мнение. На блесна може да се фане. Може бе, може. Може. Най-добре на силикони. Не, не, тя се е блесна. Да бе, аз ти казвам най-добре на силикони. Оти? А? Оти? Е, оти най-много взима на силикон. Ако ти фанеш един на блесна, ще фана 10 на силикон. Аха. Повече взима на силикон. Ето процент. По-го харесва, да, процент. Аха. А, ти имаш... Да, аз се абонирах, това тук преди малко. А, ти се абонирал преди малко ли? Да. Браво. Виж тук в плейлисти. Това е това да бива, така ли? Да бе, всички са мои тук, всички те ти риба мече, ако искаш да гледаш. И вие направете също като него, натиснете subscribe бутона и към банерията. Те ти мързели бо барбекю. А по-долу къде го сте взимали да бива? Кое? Купчето ли? Да. Това е 10 min BBQ, за 10 минути палиш 2 фитила и е готова скарата. Нема взимаш клечки, нема взимаш въглища, нищо. Ама колко струва тази скаричка? Кое? Това ли е? Ми не знам, между 6-7 лева е, нека е толкова. Е, дали купуваш си такова? И може да си изпечеш 5 кила месо с него. Това? Да, и повече, и 6 даже. Ама със все въглища да е така? Да бе, със все въглища, е в е това. Ей, гледай как е. С 10 минути въглища, 100% натурални. Палиш си, его, палиш фитила, за 10 минути става барбекюто и си печеш. Чиста работа. Бро. Панах! Панах! Тука така се прави хора, като панеш риба и крещиш, че си хвана. Още едно башче, малко на силиконче веднага с друса. Явно днес ще се е такъв размер всичките. Чай да ти покажа скарата, башчо, ти инвазивен вид, гаден. Американците са луди по това, направо са фанатици на тема бас. Имат състезания за милиони долари и риболовна индустрия за още толкова. Нещо страшно е при тях. Оформи и моят... С много кофти. Твоите е перфектно, ама... Клъвчета станаха хубаво, с истинско месо, е, отправки, много добре. Много добре. Нали? Перфект. Екстра са. Не, пишете долу в коментарите, искате ли да направим сървайвър на някоя река, сървайвър видео. Ти на витак ли си? Да, съм за. Васко е гледал абсолютно всички видеа на... На Bear Grylls. На Bear Grylls и е вече е, мега подготвен. Да, бе, фана... А, не, изпуснал. Е, не, това, това му е такова. Има някакъв екшен тук, извинявайте. Ей, голям е! Тия пичуване кефът, емоционални рибари са като мен. Са ли е момента да се викне? На какво клавна? Ако това видео ви е харесало, не забравяйте, натиснете subscribe бутона, ударете един мръсен лайк нагоре и следващия път Survivor. Как може да подкрепите канала? Натиснете долу линка, влезте в сайта twitchfishing.com или станете член на канала. Василий, ти член ли си? Много ясно. Не си член, брат. Член съм, ти съм от първите, ама си забрал. Не, ти си абонат, братлен, а член е друго. Член съм, бе. Не си член, бе, братлен. Е, как плащам членски внос? Верно ли е? Много ясно. Значи си видел голямата штука. Много ясно. Преди всички. Преди си. На, аз защо не знам, че си ми член, бе. Е, това е много добре говори за те. Ако това видео ви харесало колкото на нас кефтетата, ударете по един лайк. Те са 10 човека, аз не ги знам. Като станете член, там качвам риби, които съм хванал и ще качи може би видеото след месец. Василий вече знаят и другите членове знаят за една гигантска штука, най-голямата за тази година. Виждали са снимка, даже на две. Вие ще разберете малко по-късно, като направя видеото. До месеца, евентуално, защото имам доста видеа. Да. Айде, чао и до скоро.